Драгалевски манастир, Успение Богородично. Защо да посетите Драгалевския манастир? На първо място районът е чудесен за разходка. Чистият въздух на Витоша, съчетан с спокойствието, което строи от мястото, превръщат манастира в духовно средище, в който може да откриете уединение с природата и Бога. Реката под манастира и чешмичката със студена вода носят истинска прохлада в горещите месеци, а през зимните мястото носи топлина и уют в сърцата и душите. Драгалевския манастир е истински център за духовно презареждане. Спокойствие, запазени сгради и страхотно изкуство ви очакват тук, а зад внушителния език на манастира се крие славна история. Драгалевския манастир ще ви впечатли и със своето минало. Той е български православен девически манастир. Манастирът е разположен в живописна природа, сред букови гори до Драгалевска река край пътя за хижа Алеко и Черни връх. Основан е от цар Иван Александър. Манастирът представлява комплекс от църква, жилищни и стопански сгради. Опожарен и запустял след завладяването на София от османските турци през 1382 година. През 1476 година софийският болярин Радослав Мавър подновява и изографисва църквата. Надписът над входната врата и ктиторските портрети на Радослав Мавър, жена му Вида и на двамата му синове Никола и Страхил с особена стойност. Възстановен в средата на 15 век, става средище на оживена книжовна и просветителска дейност. През 14 и 16 век е център на Софийската книжовна школа. Там са преписани и създадени редица български християнски книги. Между 1562 година и 1612 в Драгалевския манастир Света Богородица Витошка от монаха Йов Касинец е направен откритият от Виктор Григорович в 1854 година препис на поменник на българските царе. През 18 век църквата Света Богородица е украсена с нови стенописи. Иконостасът е дело на майстори от Софийско от края на 18 век. От Никола Образописов са зографисани някои от иконите в манастира. През 17 век е основано килийно училище с постоянен учител. През 1818 година църквата е разширена на север. През 1871-72 година при основаването и работата на Софийски комитет Васил Левски многократно отсяда в манастира. Игумен на манастира тогава е иеромонах Геннадий Скитник, четник на Илю войвода, участник в първата легия на Раковски, където се запознава и с Левски. Игуменът води Левски при верни хора в града и околните села, където основават комитетите, чието член е и той. Пренася комитетската поща и често революционните събрания стават в манастира. След ареста на Левски, игуменът Геннадий временно оставя Расото, минава в Сърбия, среща се с Панайот Хитов и планират изпращане на чети и бунт в България. По-късно се оттегля в манастир на Света гора. Наследникът му, дякон Игнатий Рилски, се залавя за Божиите работи, без да забравя националното освобождение. През 1873 година той възобновява тайния революционен комитет в София. През 1932 година църквата е разширена с добавянето на нов наос към нея. Днес нейните две части са едно цяло – паметник на културата от национално значение. Останалите сгради наоколо са нови в български национален стил. Там българският екзарх Стефан изгражда резиденцията на Светия Синод, посещавана от цар Борис III, обединител и принц Кирил. Днес манастирът е женски. До него се стига по асфалтиран път, отклоняващ се от шосето към Щастливеца. Проект Софийската Света гора се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община, програма Европа 2024 година от Сдружение Мост.